хора, съм Дани Геймър и днес ще ви покажа как да си изтеглите модове на Minecraft. И трябва да напишете www.skype.com и Enter. И ето това ще ви излезе. И ето примерно аз ще си изтегля. Ето, цъкате на иконата на мода, който искате да си изтеглите и търсите Download her exe. Натискате го. И ето, когато ви се изтегли, цъкате го и натискате пълни. И ето сега чакате да ви зареди. Сега Install Mod. И тук натискате не. И сега ви се тегли. И ето когато ви изтегли, натискате OK. И сега затваряте си колко искате. Ще го затворя. Всичко се затваряте, ако искате. Сега пускате Minecraft. Чакайте да ви следи. Сега тук го търсите. Ето го. Сега. И ето вече ви е готов. Сега да видим дали е станал. Създавате си нов сайт. Аз ще си го създам на Creative. И Create Mirror. Чакайте да го направя на голяма графика. Сега да видим дали е станал. Чакате да ви зареди. Това тук. И ето сега отвъд Mysterious документ. О, това е яко. Добре. Как да го затворя? Как да го затворя, бе? Това стана. О, я да видим. Бапя. Неон кристал. О, това е яко. И то много. И това беше от мен. Очаквайте още клипове. Чао!